Ти разбираш ли ме за какво става на въпрос? А? Ние сме пияници. А ти си умник куче, те, но стана. Но те разбира сигурно. Нема ни клесаш нас, че те е беело псето. Виж тоягата, тета тояга, видиш? А? Не дай, молим ти си. Дай му едно десертче му дай. Хайде. Оп. Стой. Да. Хайде. Мурджо. Едеш салам от 7 лева и съм ти ебал путката, не, че те изрежеш сега тоягата, че стигнеш чалки устендил. Чуеш ли? Ти чуеш какво ти приказвам я? Джафни е. Право камерата гледа, това само си... А ни лаше, там и я даваше я припари ме. Ебате обсето баш. Че строшим тази тояга от газа ти. Но иде навън. Но му добро. Добро, ма да го бие. Какво правим се? Почивам. Сега ще да пиеш. Не ще. Какво че пия? Цивки. Като не щеш връби от курица. Айде, би си